тази борба с годишните технически прегледи беше много епична. Защото в първия момент изобщо не ни приемаха на сериозно. С Никола Димитров започнахме поредица от срещи с министри, заместник министри. Обаче изведнъж видяха, че нашите предложения са работещи. Видяха, че има проблем. И не само това. Ние видяхме, че Европейската директива, която е написана от Европейския съюз и трябва да бъде приведена в нашето законодателство, всъщност е преведена грешно. И когато им го показахме нагледно, те онемяха. Онемяха, защото видяха собствената си некадърност. А тази некадърност е следствие от управлението на ГЕРБ още от 2018 година. Но това е една малка победа към това, което сме се запътили. Една от моите специалности, с което се занимавам дълги години, е информационната сигурност и киберсигурност. И моят апел ще бъде не само да се гласува, да се гласува с машини. Защото, бидейки в районната избирателна комисия в нощта на изборите, аз видях как влизат секции с чували, отварят ги, правят машинарии вътре. И с електронните машини това не може да се случи. Единственият проблем, който имаме там, с електронното гласуване, така наречено, не е самата машина, тъй като тя е обикновен принтер, който принтира една бележка, тя е бюлетина и точка. Проблема се нарича информационно обслужване. И сега ще ви кажа какво направихме пак с господин Никола Димитров, тъй като сме в комисията по електронно управление. Накарахме тази комисия да събере на едно място информационно обслужване, Министерство на електронно управление, Централна избирателна комисия, Министерство на иновациите, което в момента отговаря, и фирмата, която се занимава с машините, Сиела Норма. Това беше наша инициатива, която един месец с кански мъки трябваше това заседание да се проведе в четвъртък. Тоест вчера. Познайте дали такова заседание се проведе. Виновника да няма това заседание се нарича Продължаваме промяната. Направиха всичко възможно, за да няма заседание на тази комисия, защото отговорите и въпросите, които щяхме да търсим, т.е. да задаваме въпросите и да търсим отговорите от тях, бяха изключително важни. Измамите се случват точно там, в системата, която управлява и преброява гласовете, а не при нас, защото ние имаме хора в секциите, имаме хора в районните избирателни комисии, но проблема е в информационно обслужване. И не веднъж сме давали решение на този въпрос. Господин Петров още преди година успя да ги накара да имаме наши представители в районните избирателни комисии, в Централната избирателна комисия, когато се обработват данните. Защо казвам всичко това? Защото видях, като за първи път народен представител, видях как работи Възраждане отвътре. Жестока дисциплина. И едни хора, които не са само там в Народното събрание, много обичат да се наричат колеги. Ама ние не сме колеги. Ние сме семейство. Ние сме и умрук. И вътре никой не може да ни бутне. А това е голяма сила. Това, което направихме. Излъчваме сигурност. Излъчваме стабилност. И аз съм убеден, че ще победим. Накарайте всички да гласуват с номер 12. Защото с този номер идват именно това, сигурността, сериозността и стабилността в България. Благодаря ви и да живее България!